Здравейте, хора! Това е първия ми клип в Майнкрафт и сега ще ви покажа как да си направите гъбена чорба, а в следващия ще ви покажа как се прави ето тази порта. И сега ще ви покажа ето тази, където като стъпите на това квадратче ви се отваря портата. И така, сега отиваме. Се бъркам бутона, извинете. И така, мразя тази врата, затова ще щупа. Така. Сега гъбената чорба се прави много лесно, докато не намерите гъбите. Да, вярно, тук ми беше готварското място в замъка. Аз съм си построила замък тук. И, нали, сякаш готвя. Тоест, вилиджерите го правят, но са избягали. Така. Тук, ето тук, би трябвало да се направят подходящите неща, но първо ще намерим съставките. Двете гъбки някъде тук трябва да са. Гъби, елате, където и да сте. Ето ви. Ето ви вас, дечките. И така. И ще ви трябва дърво, като сте на survival, за да ви покажа как се правят купички. И така. Опа. Влизаме. Правим купички. Винаги ми се получава така. Взимаме всички купички. Слагаме купичката. Отдолу слагаме червената, отгоре тази и получаваме гъбата, супата. Не я да опитаме, ако сменим мястото на гъбите, дали ще получим нещо. Не е същото. Пак. Същото, да. И ето и така става. И така става да си направите гъба. Гъбиче, супата. И да, и така се прави гъбена супа. И в следващия епизод ви обещавам, че ще ви покажа как се прави и портата, която ви ето тази порта. Опа. Сега ще ви покажа. Само да се спомня на къде беше. Да, вярно. Трябва да излезнем от тук. Отиваме ето тук. Опа. И ето тук. И ето тази порта, където става. И да, това е. Пишете в коментарите, ако искате да ви покажа целия замък или направо да ви науча на портата. И да, това беше. Чао!